Oh, baby! Oh, shit, baby! Колан, колан, но дайте бързо! Идвай тук, идвай тук! Чакай малко! Четвърти ден на Сейшелите, след вчера не знам какво по-добро може да ни се случи. Светли си поръча маятик от 20-30, така че пак може да има изненади. Вчера си поръча селфиш, че той излезе на някаква плътноходка 2 метра плюс. Тук трима човека не можахме, след едно се бутнахме прасе 200 кг, не може да го пребориме трима човека начело с капитана. Голям мазаляк ще го видите в клипа. Искате да гледате подобни приключения? Абонирайте се за канала на Коле Коле, там има видеоклипове от абсолютно всичките му трипори. Линка е в описанието тук долу. Can you bring me a dish in? You always have to. Job, chill. Снимаш ли долу? В момента ще джигаме, ще дрифтиме от към. На 100 метра звер ли бе? Паси майката! На какво те ударя? На пиджик. То умрело. Това си има някой групер. А яко ли натисна първо за начало? Да. Аз го видях удара, беше рязък. Не е голям според мен. На половината. Изхвърлило е мехур. На каква проводка ти удари? Бързо. Бах толкова вече, не чухме. Скъса ли се? Са спас, че. Е, къв джоб фишнат. Стой, стой, стой! Акула ли е след него? Рупер е, бе, то е. Руби, руби! Браво, бе! Е, това е риба. Руби! Skip it! Red джоб фиш. Skip it! Yeah. Само пуснахме фиша във водата и направо го разпаха с как чук на дъното, стана на пастет. Вижте какви зъби, какво нещо. Какво
Ма фанаха ли го, бе? Не, не, стай, не. Де, само скочи. Го и лазда. Е, това некои фана ли го? Толско фана ли го? Оооо, бебе! Оо, бебе, пускай камерата там! Пускай камерата! Влади е у най-отзад! Това го фанах! Yes, бебе, yes! Нищо, имам на удар. Да, бе, аз затова пуснах камерата. Девай, джоба да е. Я чакай, че скъп. Чак, стой. Я, верно, да, айде бързо. Давай, да един до друг, отивай. Дай един до друг. Айде, че си я бахаме. Я, хани бъде. Деве, поне релиса да снимам. Ето това. Пуснал ли си и това, бе, че ти се оплел? Не си го отпуснал. Але, такова не беше пощал, а? Не. На коя? Зего! Зего! Влади, готов ли си? Сел, момче, сел! Прибирайте се! Спокойно, бе! Всички ще му се изредят. Върти до къде можеш. Иска да те изпоти. Дръж, Влади! Права машина! Влади, снимай! Земи! Не мога! Wait! Земи, бе, човек! Земи, бе! Да, бе, той ще го може! Кой иска снима?
Влади? Снимайки рибата. Ще се снимаме с рибата. Ще ги ще се снимаме с рибата. Не мърде, купта. On the glove. Имаме марли на въдицата. Късметлията днес е Влади. Аз мърда се.